Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм Зурница Илиева, но този път искам а, да ви а, споделя едни свои размишления относно събития, които се случват, например, в Австрия през а, последните седмици. А, защото това е страна, към която са обърнати погледите на нашите управляващи, именно във връзка с въпроса за Шенген, тъй като знаете, че Нидерландия и Астрия са двете страни, които а, така стопират, както сме свикнали да казваме, процеса за присъединяване на България към това пространство. Но а, във Виена отговор положителен, на този етап няма, така че а, оптимизма на нашите управляващи в тази насока може би трябва да бъде прецизиран. Но все пак в Австрия има събития, които са основна тема и последните дни това е а, въпроса, който се задава не само в цялата преса, а и в разговорите сред редовите граждани. Връща ли се бившия канцлер Курц? в политиката, ще оглави ли Народната партия, така наречената Тюркоазена партия, защото тази партия напоследък, както има тенденции в цяла Европа, а, губи позиции. А, подкрепата за нея, ако спадне под 20%, казват а, сериозни австрийски анализатори, това значи, че партията трябва да търси начин да възвърне доверието и тъй като е преценено, че Курц все още е достатъчно обаятелен сред своите привърженици, сред гражданите на Австрия, шанса за а, имане на позиции на различно ниво, по-добро за партията, Народната партия, е само ако Курц я оглави и заеме място в политическия живот на страната. Самия Курц, разбира се, по това, което пишат стандарти, преса и така нататък, основни а, медии и телевизията националната в Виена а, отрича категорично, че има намерение да се връща в политиката, но самата Народна партия направила, прави в момента проучване за и против. А, връщането или съответно отказ от това връщане на Курц в политиката. На Курц му предстои през октомври месец да се яви на дела, защото има обвинение за лъжливи показания във връзка с аферата и биза. Така че той в момента е под натиск и точно в този момент на екраните в Австрия, в 35 кина, най-малко, излязоха два филма, които са посветени точно на екс-канцлера Курц. Един от филмите се казва Курц филмът и той е по-скоро в насока да покажат успехите на Курц като канцлер, ролята му в политиката на Австрия, постиженията, които има за страната си и на премиерата на този филм присъства огромна част не говоря за масовото присъствие на медиите там, които отразяваха а, премиерата на филма, присъствието на Курц, но от неговите съпартийци, бившите министри, които са били в неговия кабинет, а, а той беше седнал на самата премиера до екс-канцера Шусъл и съответно той беше и вице-президент на страната. А, с много симпатия посрещнат включително и от медиите, от медийното присъствие, така беше с много симпатия към а, Курц. Той е един млад човек, който на 37 години, а, който се оказа, че има наистина много успешен бизнес, частен бизнес, след като напусна политическия живот на Астрия, или както той казва, принуден да бъде да го напусне, и това го казва в няколкото интервюта, които даде в австрийската преса миналата седмица, мисля, че преди две седмици в австрийската преса. Една е, част от бизнеса му е в Израел, там е, се занимава с изкуствен интелект, разбира се, в съдружие с местни така бизнесмени. Другите, другите са в Австрия, например, в Грац, където е, бизнеса е за лекарство против рак на кожата, също в съдружие. Има фирми, които работят заедно с в съдружие с основния спонсор, който е на президента Белен, Александра фон Белен в Австрия. А така че австрийската преса го обявила едва ли не на хартия за мултимилионер. Самия той казва, че е доволен от годините, в които се радва на бащинство, на успешен бизнес и че няма намерение да се връща в политиката, но го казва с една такава усмивка, че по-голямата част от зрители, читатели а, остават с впечатление, че това е по-скоро начин да привлича още повече внимание, Разбира се, има и въпроси от рода, да не би това да е една пиар акция, за да може да получи оправдателна присъда на тези дела, които, на които трябва да се явява през месец октомври. Самия факт, обаче, че се търси начин за спасяване на една партия, каквато е Народната партия, една от основните партии в Австрия, чрез връщане на позиции на екс-канцлера Курц, говори, че тъкат и други процеси в самата страна. Процеси, от които протичат и в съседна Германия. Защото там альтернатива за Германия не само спечели местни избори, преди няколко дни в Тюрингия, кметски места, но тя е вече на второ място като политическа сила, изключително а, подкрепена от а, територията на бившото ГДР. И тази альтернатива за Германия се явява не само альтернатива на управлението на канцлера Шулц, но през цялото време демонстрира и подчертава разнобоя, който има в коалицията, управляваща в момента в Германия. Да не говорим, че в момента канцера Шоуц, например, в Берлин, ходи с една черна превръзка и са го нарекли пирата Шоуц и даже има толкова много анекдоти, че на карнавала в Кьон той имал покана да, да отида там, стига да няма международни срещи, защото с тази черна превръзка а, е дал възможност на всички а, карнавални костюми, които са а, за пирати да, да се продават на много по-високи цени и присъствието му там ще донесе още повече печалби за града Кьон. До такава степен така, отношението към един канцер, какъвто е Шолц, е стигнало, че шегите за качките растат като количество, но в същото време а, масово е недоволството от състоянието на економиката в Германия и това се изразява в подкрепата на альтернативни партии. Такът и други процеси там в Германия. А, например, левицата в момента, която винаги има около 5% и присъствие в парламента, Бундес, в момента има едно разцепление. Една от популярните личности обяви, че ще има нова партия. И това е начин за изтегляне на гласове, както от Левица, така и от Альтернатива за Германия. Така, че такът в Европа и то в държава като Германия процеси, на които ще бъдем свидетели през следващите години, когато, следващите години, когато предстоят вече и парламентарни на, на национално ниво избори. Вижте какво казват социологическите агенции в Польша, например. В Польша, където а, управляващата партията а, а, е, много вероятно да не успее да спечели на 15 октомври изборите, парламентарните и да образува самостоятелно правителство. Става въпрос за Полша, която е с огромни амбиции за роля, както в Европейския съюз, така и която в момента се превооръжава по начин, който е до. Недоп... Трудно можем ние в България да си представиме. А, говори се за сформиране на 300 хилядна армия. А, в нас се оръжие наистина модерно. А, от последна дума, както се казва, на технологиите във военното дело от Съединените Американски щати и от Южна Корея. И в тази Польша, както виждате, а, настроенията са такива, че управляващата в момента партия на Мазовецки е много вероятно да не спечели предстоящите избори. Същото, което става в Норвегия. От 1924 -та година там работническата партия е на първо място, а сега тя губи местни избори и се очаква да загуби и националните. Тоест, в ам, Испания все още няма правителство и знаете, там протичат също едни такива процеси на, на преговори, на нацакване, както свиква, сме свикнали да казваме. Това говори, че следващата година, когато ще бъдат европейските избори, ще бъде една много по-различна година от тази, която наблюдаваме в момента, защото Европа с тази економическа криза, с последиците, които дойдоха както от COVID-а, така и от войната в Украина, санкциите към Русия, загубата на руския пазар, пречките за реализация на бизнес връзки с Китай, които идват, разбира се, от линия, както аз обикновено съм свикнала да казвам от зад океания. Всичко това изтощава Европа и създава проблеми както сред а, отделните държави, така и в Брюксел. И точно заради това исках да споделя тези размисли с вас а, в а, а, това предаване на поглед Инфо, да се обърне внимание, че такъти процеси, на които ние тук, в България, която е част от Европа, някак си ги загърбваме, защото сме потопени в собствения си сос. Казано а, така, както обикновено в а, разговорите, използваме тези израз, изрази помежду си разговорите, а, с всичките проблеми, които ние имаме, и с тези решения, които се взимат, не в полза на гражданството. Защото и в Австрия, и в Германия, и в Европа цените растат. А, рафтовете в а, магазините а, се изпразват. А, тези, които правят супермаркетите, машинаци с намаляване на грамажа, с пускане на стоки на намаление, с изтекал срок на годност. Всичко това е не само характерно за а, магазините или суперите у нас, но и в цяла Западна Европа. И в Австрия, например, се отчитат а, намаляване на покупателната способност и другото, което е характерно за тази страна, за изводите след приключване на летния туристически сезон, туристите са се увеличили, но там казват са толкова бедни, че те, идващите в Австрия, в Виена, туристи, те не пазаруват, не купуват. И трябва да се насочат усилията за търсене на богати туристи. И няма ги руснаците, които. Заможните руснаци, които пазаруваха и всъщност даваха голям дан за увеличаване бюджета на страната. Така че една държава уредена, като примерно Австрия, една държава, която е била на най-високото ниво в Европейския съюз, като Германия. С техните проблеми, които имат в момента, те са просто огледало на проблемите, които ще изпитва Европа и Европейския съюз в следващите години. За съжаление, и това изисква други усилия, друг начин на водене на политика. Благодаря ви за вниманието.